Село Светля. Едно от многото села, пазейки традициите на нашата родина. Какви традиции се питате? Сурва. Една от най-широко разпространените български традиции, като също така е призната от ЮНЕСКО като културно наследство. Сурва има дълбоки корени в древните традиции и е свързана с ритуали за плодородие, здраве и прогонване на злите духове. Навечерието на Сурва. Вечерта на 13 януари сурвакарите излизат в центъра на селото, палят голямо огнище, играят около него, гостуват на съседни села, посещават други маскарадни групи и всички заедно играят хора и се веселят. Рано сутринта на следващия ден, маскираните сурвакари обхождат домовете на селото да пожелаят на стопаните здраве, късмет и дълголетие. Според обичая нямат право да подминат нито една къща. С любов и радост стопаните подготвят за тях обредна трапеза, посрещат ги топло, като ги възнаграждават богато. Мечката гази възрастните за здраве, а сурвакарите играят сурвакарското хоро. До ден днешен маскираните и стопаните все още вярват, че сурвакарското посещение носи на всички здраве, берекет и сила. Заинтересувахме ви, нали? Сигурно си задавате много въпроси от сорта на как се организира, как се правят маските, колко са отдадени сурвакарите, за да го правят това всяка година. Нека отговорим на вашите въпроси. Взехме кратки интервюта с хора, които могат да ви отговорят. Нека започнем с майсторът. Здравейте! Здравейте! От какво си изработват най-често кукерските маски? От дърво, пера, рога, от животни, кожи се използват. Най-често срещано е върба, червена върба, реже се по реката, търси се, обработва се и почва изработката. Фантазия вече как ти дойде. И общо взето това е. И почваш да кичиш рога, намираш подходяща кожа. Колко време отнема за изработката на такава маска? Всичко е много зависи, но седмици, 2 месец, всичко зависи. С перата, когато почнат да се лепат, това си е вече месеци. Маските, които кожа по друг начин се правят, по-бързо става. Приблизително колко тежи една маска? Зависи колко дебела, но 10, 20, 15, има по-леки, 2, 3, 5. Зависи колко е тежко дървото, най-вече. Какво символизират лика на маска? Гледа маските, ликовете, маските да са страшни, да гонат, нали, да са... Това. Ликовете се редат малко, нали, лицето, образа страшно и нагоре вече се шари с различните цветове пера. А сега, нека чуем какво има да ни каже човека, отговорен за една група. Балюбашията. Здравейте! Здравейте! Значението на балюбашия? Значението на балюбашията е най-важната роля в групата, защото той ръководи цялата група и организира участията и представянето на групата. Характерните персонажи на Сурва? Характерните персонажи са Булка, Младоженец, Поп, Мечка, Мечкар, Тупанджи, Дяволи и разбира се сурвакарите с звънците. Колко участници има във вашата група? В нашата група последно бяха 140 участника. И за последно, но не и по важност, нека чуем двама кукери какво има да ни кажат. Здравейте! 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 От колко време се правите кукери? Аз лично се правя от 7 години. Аз от 5. Трябва ли имате физическа подготовка да станете кукер? Не, според мен не трябва да има.
А вие? И според мен не трябва да има. Този празник се чака много отдавна. Интересен е. Поддържа огънчето в нас и според мен не трябва да има човек физическа подготовка. Това е Сурва. Надяваме се да сте научили нещо ново и да ви е харесал нашият поглед на този прекрасен празник. Благодарим за гледането.